От началото на седмицата температурите в Смолян достигат до 30 градуса. Хората търсят прохлада по ценките на дърветата и от чешмите по главната пешеходна алея в града. На амфитеатъра обаче работи само една от тях. Фонтанът също е пресъхнал. Спомняте ли си кога ги ремонтираха тук последно? Миналата година по това време те са на цветни фонтани. Хубаво беше, красиво беше и малко и разхлаждане така, обаче вероятно някаква сметка си прави общината заради водата и затова ги спират. То няма смисъл от това нещо, което е направено така. То е направено за фонтан. Особено през лятото и за красота, и за разхлаждане. Не мога да кажа, че много ми харесват, но поне да са функционални, нека ги пуснат. Одеве детето питаше защо не работят. На амфитеатъра на новия център внушителните водни каскади също не работят. Това семейство туристи не скриват разочарованието си, че няма да могат да си направят снимки за спомен. И сега дойдохме да ги видим, но не работят. Друг път ще се снимат. Да. Доста вода, предполагам, че си хаби. Но е хубаво да работят от време. Аз от дете не съм ги виждала. Семейството е близо до истината. Каскадите работят само през почивните и празнични дни, защото общината пести от електричество. Защо фонтаните и чешмите не работят в разгара на жегата на стария център? Еми там... Пестите ли? Не. Течеше нещо коритото, ще го ремонтираме, ще пуснем фонтана. Фонтана беше ремонтиран и миналата, и по-миналата. Водата винаги може да е проблем. Мелемов обеща до 2 седмици фонтана на стария център отново да заработи.